Здравейте, това е репортерското реалити Патерински Лайф. Какво ще видите днес в предаването? Ще направим една дисекция на балотажа. Как изглежда съотношението на силите след местните избори? Ще видим как трябва да се носи отговорност, кой не се вслуша в съветите на Бойко Борисов, лидер на ГЕРБ. Разбира се, ще отидем и към интригите, които се случват в БСП Варна, защото там искат оставката на Корнелия Нинова. Тя обаче казва, че какъвто и да е резултата от местните избори, а тя имаше възможност няколко пъти в телевизионни интервюта, пресконференции, да заяви, че няма да подава оставка. Онова две напред, едно назад, което гледахме на Позитано на стълбите, няма да се случи, но ще разберем кой е пък нейният човек. Разбира се, срещнахме го, питахме го, но за всичко това предстои да разберем Варна, Шумен и Корнелия Нинова, дали няма да се случи там някакво пристанище. Предстои да разберем, ще видим и как политическите проекти в действие се развиват. Ще има ли дует Мая Манолова, Слави Трифонов в политиката? Тошко Йорданов днес избяга и почти половинчато отговори, че може да има, може и да няма, но точната информация ще дойде в точното време. Ние обаче сме на точната територия, заедно с журналиста Кристина Кръстева, която е в репортерското реалити. Не казвам 24 часа, защото това остава само страница от твоята автобиография. Започнахме с най-важното. Да. С новината. Да, в личен план това бяха последните избори, които следях като журналист. Не случайно го казах след политическите проекти, да не влизаш в политиката. Има така доста намерения от журналисти, които през годините искат да влизат дейно в политиката. Получих 5-6-7 покани, но ги отклоних всичките. Добре. Защото сега е модерно нито ляв, нито десен. Аз не мога да изляза някъде и да не се самоопределя, да съм аморфна и размита. Затова от началото на този месец не съм журналист, ще се занимавам с други неща. Добре, понеже заговорихме за политически проекти, ще ми се да видим какво предстои след тези местни избори. Ще има ли тази гражданска енергия своят лидер в лицето на бившия омбудсман и юрист Мая Манолова? Какво мисли Слави Трифонов за това, дали всъщност с нея не могат да си партнират добре, или вече хората се изхъбиха от това да търсят спасители в хора, които под една или друга форма са били в политиката, телевизиите и търсят новото продължение чрез нови лица? Да, хората до голяма степен се изхъбиха, но така или иначе периодично трябва да има обновяване. Големия печеливш на тези избори, освен ГЕРБ и госпожа Фандъкова, която вече е най-дългогодишният кмет на столицата, големия печеливш в лично качество е Корнелия Нинова. Това току-що ме осени тази идея. Защо? Защото тя обезвреди. Тоест, Мая Манолова се само обезвреди като евентуален бъдещ кандидат за нейния пост за председател на БСП. С цялото това говорене повече от месец, че не съм нито лява, нито дясна, тя вече няма как да отиде в соцпартията и да претендира да я оглави, защото, доколкото знам, соцпартията не е освободила левия терен. Тя си е, се назовава левица. В началото на 2020 година ще имат конгрес, именно лидерски такъв. Ами ще имат, но Мая вече каза, че не е лява. Така че на Нинова трябва да я олекнал. Така предполагам. Да, това е интересен ракурс. Другият беше, че чето днес, че Борисов направил задушаваща прегръдка на Мая Манолова с това, че тя повече концентрирала кампанията си към него, в спор с него, а това било кампанията на Борисов, който штракнал, а не толкова Мая Манолова, която всъщност да говори и да участва в истинска битка с Фандъкова, с тези оферти, които показваше за електробуса. Миналата седмица пак тук с теб си говорихме и тогава казах, за мен беше грешка, че госпожа Манолова излезе на тези избори. Вероятно беше подведена, защото тя до ония ден имаше политически потенциал. Имаше, наистина. Пропиля ли го? До голяма степен да. Сега, каквото и да направи, ще бъде като Кунева и оная кандидатура за президент. Разбира се. Един надут балон, който след момента на надуване
След като вече загуби възможността да е на позиция, която да го продължи да го надува автоматично, няма как да се задържи. Значи, това, което ме питаш за какво ще направи, дали ще е със Слави или няма да е със Слави, не зная, но тя вече си пропиля шансовете. Добре, ще трябваше, търси някакво развитие. Значи, силният вариант беше грешка за мен, че излезе на тези избори. Но след като излезе, силната стратегия, логичната, адекватната стратегия беше тя да застане, не да се съизмерва с Фандъкова, с Борисов. А подхлъзнаха ли десните в това да им се хареса, да каже, че ще гласува против избора на Гешев, че ще подкрепи районни кметове? И видяхме, че те десните си ги взеха районните кметове, а всъщност Мая Манолова не можа да си вземе балотажи и получи едни заедно с Фандъкова в бюлетината 20 000, които не подкрепят никого. Точно така, точно така. Значи в личен план тя сбърка, че не излезе като самостоятелен продукт, който не се съизмерва, а се предлага решения. Не критикува, не казва аз съм по-добра от тази, предлага решения, не обсъжда конкурентките и конкурентите. Иначе, значи, да. Няма как да кажем какво ще стане от сега, но... Но има някакви наченки, опити, че тя ще направи десните, партия. Десните, които ти наричаш десни, те десни ли са, всъщност? Видя се, че това не е градска десница, не е стара десница, не е стара градска песена си е, не е дори, как да я нарека, тя е либерална левица, по-скоро. Нещо, което... Либерали, червен... Които абсолютно съм съгласна с хората, съм съпричастна с тези, които се възмутиха, че е гласувано в Варна за такъв крайно... Говори да кажем, за националист. От Възраждане. Не мога да разбера, тя е вече петниста либерална левица. Лилаво, червеникава, морава, нещо като нищо. Добре, има си, хората си харесват определена личност, гласуват си мажоритарно или... Всъщност искаш да кажеш, че партиите вече нямат тая тежест, която си имали, въпреки че някой оглавява партията. Ами за кметските избори нямат, защото виждаш ли да, на колко е места... Да. Но иначе като листи имат... Това, което очакваха мнозина, че след като пък Цветанов не е в ГЕРБ и не води изборните кампании, те ще свалят резултата и от съветници, също се опроверга. Имат 80 съветници повече в страната. Но добре го каза Борисов, искаме споделена отговорност. Да, и че има нормализиране. Той самия като нали, казва, че е широко скорен демократ и иска да има конкуренция на терена. Добре, ще ми се, понеже каза в разговора, че Корнелия Нинова е победителка на тези избори, да видим едно видео, което наистина да покаже всъщност как тръгна тази интрига във Варна, кой е създал, защо беше бламирана листата на Борислав Гуцанов, защо всъщност той поиска нейната оставка веднага след изборите, дали това ще се случи. Нека да видим видеото, след което се връщаме. Не съжалявам, че издигнахме кандидатурата на Мая Манолова. Резултатите показват, че тя олицетворява промяната в София и че тя е възможна. Ще намеря начина и формата тази гражданска енергия да не бъде пропиляна. Как ще направя това? Ще обявя след като чуем окончателните резултати. Възможно ли е да имате общо политическо бъдеще с Мая Манолова? Не мога да ви говоря на този въпрос. Няма да коментирам. Няма да коментирам неща, които могат да случат в бъдеще. Вижте, ако искате да се разберем от сега, като направим нещо, или смятаме да направим нещо, или вземем решение за нещо, ще ви казвам. Всичко останало са спекулации. Може да пишете каквото искате, да анализирате както искате. Информация ще подаваме само когато имаме точна информация. Спекулации, какво ще стане в бъдеще? С кой ще бъде? Няма ли да бъде? Няма да отговаряме. Ако направи нова партия, пак казвам, това е неин избор. Нека да го направи на добър път. Не се притеснявам, че това ще е проблем за БСП. Що се отнася до Борислав Гуцанов и искането на оставката ми?
Изглежда и в най-тежки ситуации, в каквато беше тази кампания, ще се намерят хора с чувство за хумор. Тези кандидати, които са внесени от кого? Не от вас. Това е, тук в районната избирателна комисия. Това е неясният въпрос, даже не формално от кого са внесени, тъй като председателят Нинова е дала пълномощно на някой, който да ги внесе. По-скоро, как се казва този някой? Извинете ме. Е подредил листата е големият въпрос. Кой е подредил листата, да господин Гуцанов? Кой? Значи това, което се говори във Варна, че новият любимец на госпожа Нинова и Кирил Добрев, народният представител Иван Иванов, това, което се говори, че той е човекът, който е подреждал листата, който е член на БСП от малко повече от 2 години. Да поговорим какво става в Варна. Там се оказа, че всъщност няма да има кандидат на БСП на балотажа. Там с, знаете го, спора с листата, когато се нареждаше с кандидатите. Това е волята на гражданите. Това е друг изборен район. Разбира се, така се е получило. Виждате, до последно не се знаеш кой ще бъде. И според мен, пак до голяма част това е свързано с огромния брой сбъркани бюлетини. Добре, имаше едно предложение на Борислав Гуцанов, всъщност водач да бъде Костадин Костадинов, а пък листата да бъде така с подкрепа от БСП. За крайна сметка Националният съвет взема друго решение. Това дали е правилно или не, ще се дискутира след приключване на изборите, когато ще се прави анализа, разбира се. Аз лично мнение в тази посока не мога да изразя, тъй като съм представител на друг район и се занимавам с друго място. Във Варна не ми е ясна спецификата. Близо сте, затова ви питам. Ами близо съм, но все пак е различно. Все пак е различно, така че коментар в тази посока трудно бих направил. А на практика губим избори след избори. Дано да не съм прав и тези местни избори да бъдат спечелени от БСП. Вие шегувате ли се? Изглежда и в най-тежки ситуации, в каквато беше тази кампания, ще се намерят хора с чувство за хумор. Не, аз го казвам съвсем сериозно, като един човек, който 32 години е в тази партия и то трето поколение е в тази партия. И силно се надявам това да се случи, но ако то не се случи, аз смятам, че действително единственото решение е този път да има реална отставка от председателят, а не отставка, а след 2 седмици, извинявайте, не разбрахте правилно, аз не съм си дал отставка. След изборите да не се окаже, че ще имате нов лидер в БСП, предвид това, че ако Мая Манолова загуби балотажа, тя ще остане един обикновен юрист, след като се откази от мястото си на омбудсман. Дали няма да започне се бори за дълголави левицата? Въпрос. Знаете, че съгласно устав, председател ще се избира на вътрешно партийни избор. Това ще се случи следващата година, най-вероятно. Така че няма заявени кандидатури към нея. Няма и една година, защото по устав ние трябва, процес трябва да го почнем или в края на тази година, в начало на следващата. Но кой ще се заяви? Как ще се протече кампанията? По какъв начин ще се пройде да срещи и посланията? Това времето ще покаже. Сега към днескашна дата няма заявени кандидатури. А искам да кажа и, че Корнелия Нинова каза, аз няма да подавам оставка, независимо от резултата на местните избори. Не виждам и причина. Не вижда причина Иван Иванов дори такава и в себе си, но Борислав Гуцанов го определи като новият любимец на Корнелия Нинова и Кирил Добрев. Само да припомним кой е Иван Иванов. Той беше за няколко часове замминистър на Министерството на вътрешните работи. Обаче се оказа, че е бил в клон на силова групировка в Шумен и това, разбира се, му попречи да бъде замминистър в политическото ръководство. После стана народен представител в Шумен, заедно с Димитър Дъбов, са така основните фактори в структурите на БСП, но явно се вижда, че Иван Иванов излиза напред. Само да ви кажа, че там ще спорят за тези 77 гласа в Шумен, с които кметът, който беше и досега от ГЕРБ, а е спечели мандата, ще се иска отново да бъдат преброени гласовете, защото 77 гласа е разликата. Така че продължаваме разговора с Кристина Кръстева и това, което каза Корнелия Нинова. Пожелавам успеха на Мая Манолова. Това няма да навреди
на БСП. Тук може би се крие ключа дали този проект ще раздели левите, защото знаем, че те не са в най-идеални отношения. Или по-скоро ще търсят някакъв диалог на помирение, но две жени да се помират в името на властта е нещо мечта за такъв балкански регион. Аз пак си казвам това, което преди малко споменах. Мисля, че тя много спечели Нинова от тези избори. Обезвреди Манолова като конкуренция и в същото време добута партията си до балотаж, нещо невиждано последните 14 години. Говори за София 14 години. Да. Обаче тя говори за успех в Русе. Пак да кажем Пенчо Милков, човека с сигнала Албанов съм. Да. Даде го на Елена Йончева. Тя стана евродепутат. Днес Корнелия Нинова пък я нахрани. Не, много доволна от нея вече, да. Каза, очаквахме много повече от Елена. А явно Елена е отишла да види Европа, да се нарадва на това, което прави Европейския парламент. Тя самата Йончева тръгна, беше ясно, че отива без да има представа какво работи евродепутатът и какво може да свърши тя. И предполагам, че още изживява такъв културен шок и когато се отърси от него, може би ще е по-активна. Какво ще спечели Манолова, ако направи проект? Да, хубав въпрос. Може да продължи да спада. Ако направи, моята прогноза е, че тя ще цели центъра, както и сега казваше, не съм лява, не съм дясна, аз съм на гражданите. Да, вижда се, че там има подкрепа от хора, които са били около царя в последните дни на тази партия. Да, само че ако погледнем 30-те години, последните 30 години, политическата карта, история на България, нямаше центристка партия, която да оживя. ДПС изключвам, защото там си е по-специфична, има и други елементи. Има отношение към демокрацията, етническия модел. Да, етническия модел, етническия мир, има много микс от различни неща. ДПС изключвам. Оттам нататък всичко, което опита в България да бъде център, се провали. Царя беше най-бавно, НДСВ се задържа най-дълго, но най-дълго, защото беше във властта, имаше ресурс, оцеля 4 години. Ето, ако го нямаше НДСВ, сигурно нямаше и Бойко Борисов. Да, може би да, но всички останали проекти, които са опитвали, не са центристки, не издържат и толкова. Така че, ако направи центристки проект, какъвто предполагам, че и Слави Трифонов иска да прави, дали ще им е общ, дали ще са съдружници, при съдружни организации те добре, се знаят, но... Говориме за проекта, се вижда, че хората не отиват да гласуват дурните. Отиват хора, които са ангажирани, да, или хора, които са в администрацията, хора, които под една или друга форма отиват, за да покажат, да използват опцията не подкрепям никого. И много хора, които не отиват дурните и цъкат с език. Което означава, че вече трябва да се помисли дали отново, спомня си това задължително гласуване, като беше пуснато. И Радев направи добър резултат, и Слави Трифонов за малко да му мине референдума и така нататък. После се видя, че това нещо е оплашило хората и те като че ли се дръпнаха назад. Да. Няма и вече тази енергия, няма настроение за промени, за революция, абсурд съвсем няма. Но задължително гласуване не може да се въведе. То го има в Гърция и две държави, мисля, че са в Европейския съюз. Когато се обсъжда при нас, ти знаеш, че винаги се говори, че ако се въведе, а то няма да се въведе, няма да е базирано на санкции, а на стимули. Което е безмислено. 20 лева на глас или опрощаване на някакъв данък. Ама като не се излиза да се гласува, тогава корпоративният вод, платените гласове. Съгласна съм. Купените. Да. И на тези избори, понеже аз като напиша във Фейсбук, че ще идвам при теб и не става фурор. Имаше ли дискусия? Какво казват във Фейсбук? Да, ами като си погледнете разпечатките после на пазарния дял и на рейтинга, надявам се да се отразило. Добре, ще видим. Но много хора ми писаха във Фейсбук, които следят и теб, и мен, че разчитат да зачекнем и тази тема купените гласове. Да, ако е задължително гласуването с стимул, наистина ще се обезвреди, където ги има. Виж, всички партии се оплакват от купени гласове.
Но аз казвам и на тези хора, които ми пишат, отидете и ги подайте. А няма партия, която да не купува. Нали всички казват, никой не купува, но под една или друга форма обещават. Да. Някакви дилъри идват да ги ухажват и така се случват нещата. Ами, нека всеки, който има информация, да има и смелостта, и гражданската отговорност, да я подаде. Защото, нали, сега помним какво каза Майя Манолова. Аз бях тази, която декриминализира това деяние в изборния кодекс. Да. Тя направи същия кодекс, от който сега се оплаква. Но пък ясно е, че това е чувствителна материя и всички чухме, че Дариткова обясни в единствения пленарен ден, че ще се променя без бързане отново този изборен кодекс, за да се оберат несъвършенствата. Добре, това е добра идея, защото наистина трябва да се види какво се случва и защо хората не излизат да гласуват. При ниска избирателна активност нещата не изглеждат по най-убедителния начин. И сега едни хора започват да говорят за касиране. Те, между другото, след всеки вод говорят за касиране. А демокрацията някъде наистина може и да е в опасност, ако наистина има склоняване на Горски, на хора, които под една или друга форма имат отношение към изборния процес, а не вземат такива позиции по изборния кодекс и внушават, влияят на изборния процес. След това вече работа и на прокуратурата, и на правоохранителните органи. За това трябва да излязат хора и да обявят с лицата, с имената си, нищо лошо няма да им се случи. Добре, да се направи разследване, по телевизията и то е по-скоро морална присъда, нали? В смисъл, излиза Корнелия Нинова, бие се в гърдите и казва, хората купуват гласове, защото няма какво да ядат. А това е внушение. Едва ли някой ще си продаде гласа, защото няма какво да яде. Разбира се. Защото изборите са един път на 4 години, нали? Те не трябва да помислим за тия хора, какво да ядат и през другите 3 по 365 дни. Много ми се иска хората да имат желание да упражняват това право, но... А като чуваме Борисов, да, бюджет 2020 изглежда добре? Изглежда добре и 120 милиарда вече са надхвърлил брутния вътрешен продукт, който в началото на мандата беше под 60 и той обеща, че ще го удвои до края на мандата, нещо, което вече го е направил доста преди края на мандата. Така че пари се събират. Само като има така важни крути мерки, за да може... Е, да. Всяка сряда, сутринта, шефовете на службите отчитат ясно как са отрязали глава. Кохезионната политика, понеже върви разговор в Чехия, добре, нали? Добър жокер от приятел. Да се случват нещата с кохезията, да има повече европейски проекти. Разбира се. Финал. Един приятел ми изпрати вчера статия от Нью-Йорк Таймс, в която пише за тези, специално за тези ясно в земеделието. Така че Чехия и Унгария имат огромни проблеми там. При нас поне няма данни за конкретни нарушения. Добре, ще следиме този казус. Реклами, след което се връщаме, за да видим какво ни казва Християн Митев, депутат от Националния фронт за спасение на България, относно указа на президента и мониторинговият доклад, който вече отпадна.